Vai já me dá amigos pra tu, kas ten buvo. Grozotų namoje kvartal 98 година, ma той е мой мозък, не той е начин. Казах 35 000 плюс 35. 70 плюс 70, 140 000 работни места между 5-10 години. Толкова мога. Но, моята препоръка, тъй като аз все пак, докато го кажа, пък и препоръка, айде, нали съм човек? Три човека, с мен е 3,5. Борят са три човека, примерно. Оттам 7 човека и по този начин на кръгло число. 140 и вие като вземете 10 позиции за 150 и така се оформя разликата. Е така може да го направите. Но мене няма как да ме целите в канала, защото съм застрахован. Винаги ще говорите едни глупости от едно време и така. На слух в апарат за качеството. Та не е много приятно да ми шивате топофикацията с не, отказ про филма, съм много се извинявам. Там с Каспър, с Аладин, с духа, нали, сега по този начин не съм много смешно. Нали, по този начин, то не е смешно това. Защото ако отида да го обяснявам някъде в по министерство, сега това наистина не е много смешно. Та е от Ловеч и от Стара Загора от Добрич било доста неудобно. Или 3-4 години имате. За това нещо, може си ходите, защото аз колкото по-малко живе. За 5 години имате 5 години от мен. Ще ви запуша устите по друг начин. Нали знаете какъв съм? Така е. Смълчане, няма ви обърна внимание. Правите ли проблем на мене? Това означава, сте вредни за мен, че в кол-центровете в целия бизнес, цяла България, всички области, е било доста неудобно, че е нормално да има чуженци само, семейства чуженци, защото сме международна държава, трябва да свиквате. И разликата, ако имате някакво нещо да преценявате, то трябва да бъде изградено. Това е. То е естествено. То не е да убиеш човек. Примерно, ако има 25% лиса на българи с хронология, 5-10-15% в София, това са 250 000 българи с 15 години родословно дърво назад, ако е това, това е така. Тук в България трябва да са 1,5 милиона до 2 милиона. Мисля, че на Косми долу горе добре дах отговор за 2 милиона българи, че демографията е така. От икономика, индустрия, експерти, специалисти, инженерство, хардуер, софтуер, с образование. Нали? На теория и на практика с компютър, другото е реално да произвеждаш. Тук колко станаха? 140% разлика от демографията в някакви предмети. Добре ли се? Даже от туризма и от демографията има разлика. 140%. Дахте ли какво е и политиката? 280%, защото си имам и образованието международно, само да се отдръпна. Да, да го знаете. Където само в момента се намирам в близост до части на парче от на парче парт от районните управления. Това е нормално да го знаете. За мен е нормално, защото аз съм свикнал. Тук съм от този квартал и е нормално. Така. Та, къде от тези 280% имам нещо общо с вътрешно министерство по образование? Айде слагаме още 140% отгоре за пътна безопасност. Я да убих себе си. Колко станаха? 420%. Айде да сложим и да ни правите аналог с това. 422 и Windows, че си човек, всеки е така е роден, само на страни. 5427%. Това е. Нямам нищо, прощайте. Нямам нищо общо с какво. Та нямам нищо общо с спорт, охрана, футбол, МВР. От 2008 бе, от 2008, пак съм същия. Така, видяхте какво е 427% да има мапитните? Пак за уния 456 милиарда лева, там какво да ви кажа, чисто и отгоре, ако почнем да приказвам колко много. Видяхте ли каква е да си
да знаеш как се защити своята професия и да не е лесно. Но относно поведение и държание спрямо да не знаете, да завиждате, че аз съм по-голям от медиите, по принцип така е. Винаги трябва да си бос с около нещо си от 2008 и това е 2008 моята част по образование, честно откровенно. И да сложим още едни нещо вече отгоре. Та, моите 427% делено на 32 области. Чисто рейтинг, отгоре чистито, защото съм бос. Това е реално. Просто вадя минусите от преди 7 години, като се върнах от Англия. Вадям минусите от 2008 и 2 години долу-горе, защото съм походил. И нали заради вируса АД 4. И долу-горе видяхте колко стъпах на пазара след кавишно, като кандидат служител, като дохода ми е, като служител тогава. Но да знаете, че всички имат различни минуси и минимални цели. Та аз съм много обичам хубавите автомобили, защото толкова бих любил всеки, като съм глух, за една кола, мотор и така. Всеки бих убил, ама с мълчание. И като глух. Това е. Разбрахте ли? You understand? Оп, I'm so sorry. Но като специалисти, знаете, в Столична община, до КЗП, спрямо всяка област, трябва да се правят проверки, както и за ЧЕЗ България. Аз няма ги пусна толкова лесно. Няма го пусна и двамата. А и двамата няма ги пусна, защото съм звяр. И топлокация, и двамата няма ги пусна, и ВИК-то, и така. И си правя какво си искам. Прас и така. Та ръководствата сега са ги научили, така те и директорите не са виновни, по-прин, защото не съм толкова стъп. Явно служителите нещо надолу в всички области било неудобно. Та аз нямам сърце за това нещо, защото не е убийство. Просто тези, които имат... И като използвате някакви хора в минало да има една лигла там да плаче, би казал за косми, като нямаш пари, аз да се облагодетелствам. Та потручването, усирането на България, бих казал, радвам се, защото съм октопод. Платото, не знаете как е от изтока, ви имате кални бани, да, такъв съм извънден. Ето е октопод. Такъв октопод съм. И колкото повече ме целите, имате 3-4 години, с чуженците, защото той е взаимна изгода, защото пак те имат по-големи проблеми спрямо 2027 членка. Не е лесно и трябва да си 15-то място в Европейския съюз и да се достигне това нещо от вас зависи. То може да има финансови средства, но не трябва да ги докажете това нещо. Та дали имам ли няма финансови средства? Ей така. Да мазете в гърлото, имате 3-4 години, само да им са... Толкова ще живеете. 3-4-5 години, 7 години, 8 години. Абе, максимум 8 години да се оправят 39 области образователно и така. Доколкото повече целите от синема, гранд синема и умря и добришлият, и софиянеца, ще умрете, да. Ще умрете, да. Колкото повече целите за пари, ще умрете с останалите родители. По 10 годинки имате, ще мизерствате. И какво да правим? Що убивате хората? Що е с полостта? Хората ги убиват. Защото родителите ми показват глупости и простоти. Защото ония собственика, който е никакъв. И така. Но да цели повече там Робинзон Крузо от ония надрусания там. Лудия от заделото Октопод. Лудия от филмите в лудницата и така. И така се случва.